Аз ли? Аз бях просто пътешественик. Не съм перфектен. За някой може да съм луд, фалшив, измислен герой, който разказва приказки от 1001 нощ. Може да се присмивате на мисленето ми, на идеите ми, но това за мен няма значение. Важното за мен е, че бях пътешественик, който продаваше мечти на минувачи. Нямах нито компас, нито карта. Нямах абсолютно нищо, но успях да намеря правилния път към правилната жена. Нямах нищо, но намерих всичко. Аз съм просто пътешественик, който търсеше себе си. Колкото и да бях счупен, усмивката ми винаги е била здраво залепена. Аз съм от тези мъже, които живеят с червеното в сърцето. Аз бях просто пътешественик, който вървеше без да знае посоката. Без компас, без карта. Бродих из грешни пътища. Минах и през отъпкани пътеки. Докато не срещнах нея. Пътешественик, като мен, който ме поведе към щастието. Тя се превърна в моят компас, в моята карта. И когато се обърнах назад, видях, че вече имаме наша оттъпкана пътечка. Аз съм просто пътешественик. Мъжка болка. Влюбените знаят защо.